Ние трябва тази дейта да изпратим като форма. Тук вместо stringify трябва да направим форма. Само това е добре така да го разберем как става. Форма. Send JS object as from data over fetch. Това ви го поддържа. New form data от form. Това дето се държи тук. array.from data. Да трябва да изпратим ето това. Това трябва да е вида. И ще предадем JSON, значи new form data. Щом така иска, така ще го изпращаме. Сега добре, че почнахме с билите, че да не приключим всеки път. 5 полета. Failed constructor from data parameter is not of type HTML form element, защото е така контролирана форма и то се запазва в обект. Data точка values. Не е функцията. То какво е дейтата, бе? То е object точка values. Не, то е from entries ли? Това не трябва да му кажем. Или values ли, какво беше? Values is not defined, защото е data. Не е функция, защото не е. Ама аз цяло може submit handler да си го взема от друго място, за да избегне на това преобразуване. Ние ще му кажем в value system просто. Object data is not a function. Data object. Да, тук трябва не да обект, да е HTML форма. Това тук ще ни вземе главата. Как ще контролираме, пък ще го направим form data. Object form data. Entries. Не from entries, ми entries само.
Define. От, да. Да, тук трябва object and data. Това ще ни даде form data. In order to search property is authentication of result context is defined. Би трябвало. Но за какво трябва да е nil, то трябва да е само form data. Failed. Един обект към form data басималната, дали ще стане. Сега ще видя функция, ще видя така готова да го прави това за мен. Да, трябва да използвам new form data, но тук аз нещо не си дочетох. Ето се правя няколко стъпки. И го първо казвам form data. После object entry с него. Това е функцията. В ютилките добавяме store function, който взима обект и връща form data. И после му кажем object form data и да дадем обект. Object form data, даваме data и това трябва да прекара заявката. Undefined. Това е напредък. Къде да е undefined? Unsupported media type. Пак също беше. Дето не ни върна form data. Магет, какво трябва да сме направили? New form data, в която object enter object for each key value да отива в form data.append това. Това връща в момента, това е не трябва и пак не му харесва. Пак е unsupported type. Ние после му изпратим. Гледай, това не го отваря. Много зле. Ще му дам малко време да помисля какво точно мога да направя. Бодито в Postman казваме, че body е form date, която има 3 полета. Key value. Form unsupported, при положение, че точно това му дава на бодито. Бележка разбирам били такова нещо. Не го undefined. Тук за какво казва undefined, това не е точно detail. Ще е свързано? Nice.
Добре, сега зареди. Да видим сега какво случва. Тейло е. Form date. Name title. Има стоеност. По-стоеността как идва не е добра. То трябва да е срещу value. Трябва да е фактически. Това знаете ли къде идва? Защото да, значи трябва да мапнем валюто и това. Но това е на HTML, там нали имаш такава специфика, където трябваше name и value да са подадени, за да стане form date. Добре, ще върна на конзолата и ще опитаме да прекараме name. Това между другото на кода ми реши проблем. Защо не можа да напълна form data? Защото явно ентритата на обекта, да, нямат value. Имат само name. Интересно. Така, къде? Тук където имам, казвам object .increase на data. И един по-точно има. 49 нещо. Undefined, ама даден като undefined. Това трябва да си иде, бе. Трябва да си иде в тази абстрактна функция, трябва да се ориентира, че второто нещо ще е value. Сме как го правим? Его точно value. Key value. По някаква причина ние не можем. Може би трябва да го number-нем. Тук. Кажем, че това е number от value. Пак е това. Тотално не заби def. Това. Фондейта, пенване към нея, ретърване на нея, но не иска да я вземе на голям кусор с това нещо. Да почетем. Гледай какво нещо трябва да е. Трябва да го бек.
Хедъра ми е грешен. Сега не как ще го правим за такова. Ако е различно от get. Има data. Значи има да това ще солва нещо. Да, то един път е FoundDate, един път е application.json. Ако му кажем, че трябва да го акцептне, не се ориентира. Не. Но ако му кажем, че хедерите, това е multipart, какво нещо е. Кажем, че е това. Сега ще го приема вече. Ще се дали пак не го приема. Bad request. Bad request кога идваше? Bad request. По-моему bad request. Да ви. Create. Дай на refresh. Left up. Значи като опитаме да създадем и то ни казва да е без, защото content disposition from data name payment. Тук ще стане с JSON точка define
date. Пак ги база. Тук не му харесвам данните, не му харесвам. JSON от сега да си е това. Имаме друг вариант да се опитаме да накараме сервера да разчита JSON. Тук как се ориентира? Ще го върнем. Нека да правим мултиплатформ дата. Чекаме. Тук ако това не е правилно, прощам. Аз се върнем. Ще пускаме и мина. Тим базикс. То дори проработи, освен че мина. Направим един get. Просто не гледаше content type. Не го давам, защото го обърква. Title е num. Защото ние го конвертираме към number, то не трябваше. В утила. Така иначе те ще си велико. И ще поработи. Сега ако има по-сме и търсиме. И ще работи. Махайки content type, успехме, че с превръщането на response в form data да го накараме да работи. Сега дали работи логин опера. И логина работи.